Здравейте, уважаеми зрители! Предаваме от китото българско село Арнаудово. То се намира на Черноморието и е една от най-прекрасните туристически дестинации благодарение на усилията на кмета на селото господин Пътко Арнаудов, който е превърнал този черноморски кът в оазис. Какво ще ни разкажете за забележителностите и на какво разчитате да доведе туристи този сезон? Вижте, тук има един основен проблем. Това е бриза. Виждате как духа, цигарата съответно гори по-бързо и пушиш по-малко, отколкото трябва да пушиш. Тоест бриза е враг на цигарите. Сега исках да ви покажа делфинариума. Той е открит, защото делфините така или иначе не идват през деня, те идват нощно време по суша. А дали ще можем да видим някой делфин? Ами чакайте да видя. Хоп, ето там. Видяхте как скочи делфина? Видяхте, нали? Между другото се носят легенди за красотата на морската градина на село Нека да ви Арнаудово. покажа морската градина. Само преди това ще ви помоля, нали, 130 лева да дадете за вас и за оператора, значи 280 лева за делфинариума, който посетихме току-що. А между другото, ако искате да отстреляте делфин, може да си платите още 250 лева. Значи това е прословутата морска градина на Арнаудово. Значи това е бетоническата градина на нашото... Ботаническата. Значи има ботаническа градина, но бъдещето е в бетоническите градини. Градина от бетон, това е много смел проект. Значи, в моята община правим изключително само смели проекти. Ние сме смели хора, с смели възгледи за бъдещето, с смели подходи спрямо бетона, желязото и стъклото и с смели визии за огромни, нечовешки по мащаб хотели, плувни станции и метра. Чухме, че има прекрасна лагуна. Лагуната е точно отсреща. Ние изтласкахме водата на север и на юг към Турция и към Румъния съответно и успяхме да направим прословутата лагуна, която стига до Грузия, която всъщност е пясъчна лагуна и така хората спокойно могат да пренасят наркотици, оръжие и други уловни предмети към Грузия. Как финансирате проектите си? Значи предимно с барони от сивата икономика, също така барон Мюнхаузен помага най-вече с олово и друг вид строителни материали, които използваме, за да може да бъдат по-устойчиви сградите към земетресение. Защо толкова държите на бетона? Защото бъдещето е бетон. Виждате, по цял свят всичко се бетонира с условието, че... А не смятате ли, че някои хора обичат все пак да има и природа? Бетона ще издържи. Благодаря ви. Бетона ще живее преди всичко на Черноморието, но и в други курорти, като испанските Това курорти. беше всичко от нас. Радвам се, че се видяхме. Курорти, които използват бетон. Благодаря ви. Също така някъде по английското крайбрежие има бетон, но бетона се е ползвал още от времето на Довиждане. фашизма. Благодаря. Има бункери, които са правени от